През 1947 година в новосъздадената Народна република България се слага началото на строителство на изцяло нов град от нов тип. Димитровград, построен изцяло по съветски принцип, символ на новата политическа епоха, която ще промени коренно облика и представите за градско пространство. Вие гледате първият епизод от поредицата Соцгород, в която ще се опитам да ви запозная с историята на социалистическото градостроене. Пожелавам ви приятно гледане. На микрофонът Мартин Митков. След Втората световна война и победата на комунистическия строй, на европейския континент започва нова епоха. Наложилата се в държавите от източната част на Европа социалистическа власт изпитва няколко основни нужди. Необходима е промяната на икономическата система на страните и преминаването от пазарна към планова икономика, средоточена основно върху тежката промишленост. Доскоро предимно аграрното население е длъжно да се преориентира към промишлеността. Също така е необходимо превръщането на в голямата си част селско население в урбанизиран пролетариат. Новият индустриален град, построен от нулата, трябва да реши тези проблеми. Той трябва да съчетае в себе си всичко необходимо за постигането на социалистическия живот. Първият град от този нов тип е Димитровград. Ситуациран в близост до новостроящият се химичен комбинат Сталин, е първият изцяло предварително проектиран град по съветски принципи. През пролетта на 1947 година е решено строителството да стане с участието на младежките бригади от новосформираният Комсомол. Официално строителството на града започва на 10 май 1947 от първите 40 бригади. По-късно, на 22 юни, се провежда и първата манифестация в новия град. Близостта му до химическия комбинат допълнително подсказва за важността на индустрията за модерното социалистическо общество. Тенденцията за строителство на други нови градове се разпространява и по другите източни държави. Айзенхутенщат в Германия, Дунай-Варос в Унгария и Нова Яхута в Полша са другите градове, построени по съветски принцип. До тях биват разположени и най-големите металургически комбинати. Реално, металната индустрия е толкова важна за тези градове, че те получават имена, свързани с нея. Айзенхутенщат буквално се превежда градът на металурзите, а Нова Яхута – нова стомана. По размери новите градове са монументални. Първоначално Димитровград е проектиран за население 30 000, а Нова Яхута за над 100 000. Големината им е продиктувана от факта, че те трябва да осигурят икономическата стабилност на държавата. Но още по-голяма е и идеологическата им цел. Както пише историкът Андерес Аман в своята книга «Архитектура и идеология в Европа по време на сталинската ера», новите градове трябва да бъдат огледал на утрешната реалност. Или пример за прекрасния живот, който новият режим ще донесе за себе си. Необходимостта за такова строителство произлиза от факта, че при по-старите градове и населени места социализмът трябва да бъде построен върху остатъците на стария политическо-икономически строй, докато новият град е проектиран с цел да представи всички позитиви на новата политическа система. Един малък социалистически рай, доказващ победата на системата над всичко останало. В градоустройствено отношение новите градове също представляват революция. Както пише отново писателят Андерес Аман, дизайнът на новите градове е огледал на политическата власт. За първи път в съветското пространство се реализира успешно концепцията за микрорайонът, при която в рамките на градското пространство се сформира единица, съставена от жилищни и сгради с обществено значение, като например театри, болнични заведения, училища, детски градини, заобиколени от зелени площи, създаващи уют, зелени места за живот и отдих. Тази идея по-късно е реализирана и приложена и при по-новите жилищни комплекси.
Архитектурно и градоустройствено градовете също следват общи принципи. Те най-често са центрирани по оста на основен трилентов булевард, свързващ центъра с индустриалната зона. В единият му край е разположен градския площад, проектиран за провеждане на манифестации по случаи различни празници и в центъра на който е разположен и местният партиен дом, символизиращ ролята на държавата, живота и делника на хората. В другия край на централния булевард е разположена индустриалната зона, която също съчетава практични проектни решения с идеологически такива. Обикновено на входа на комплекса има разположена монументална порта, символизираща значението на индустрията за държавата. Това линейно градско разположение, отличаващо се от по-ранните опити за съветски град, е символ за двата основни стълба на социалистическия живот – индустрията и урбанизираното общество. Архитектурно градовете се подчиняват на модерния за времето си стил съветски реализъм, при който орнаментиката и монументалността на зданието са водещи. Обаче приликите свършват до тук, защото, както каза авторката Кинга Позняк, стилът може да е съветски по контекст, но национален по форма. Това означава, че архитектите, въпреки предварително утвърденото архитектурно оформление, са имали възможност да черпят вдъхновение от архитектурните традиции в собствените си държави и страни. Строителството на тези гиганти се нуждае и от изключително много човешка ръка, което налага и пропагандирането и търсенето на кадри за строежите. Често властите са се обръщали към младежи от околните градове и села. За техния труд им биват обещани образование, работа и хубав живот в бъдещия град. Пропагандни постери, статии и филми обясняват за хубавия живот, очакваш хората в новия град. Wieś pod Krakowem, jedna z wielu. W tych chałupach bandowski głód drwił z ludzkiego poniżenia. Z takich wsi bieda gnala na gorzką tulaczkę za chlebem, na Saksy do Francji za ocean, na nową poniewierkę. Tutejsze dzieci nigdy nie zaznały radości dzieciństwa. Освен всичко останало, новите градове имат за цел да променят обществото, да превърнат довчерашния селянин в образована част от пролетарията. За целта биват изградени библиотеки, училища, театри и други културни обекти. Отделните жилищни постройки биват лишени от собствени дворове, за да се попречи на новонанеслите се селяни да взимат селскостопанските си животни с тях. До голяма степен опитът за реабилитиране на обществото не успява. Има безброй сведения за хора, държащи добитък в баните си, използващи градските паркове за пасища, палещи огън в апартаментите си и свърлящи боклук през прозорците си. За съжаление, със същата скорост, с която се появяват тези градове, те изчезват. След смъртта на Сталин социалистическия реализъм излиза от мода. Утвърждават се нови архитектурни течения. Тежката промишленост, макар и все още важна част, изпада от дневния ред на обществото. Като цяло, идеите за социализма и обществото се променят, което води и до промяна на културата. Градовете, построени да проповядват едни идеи, също изпадат от мода и от дневния ред на обществото. След разпада на социализма, те започват да страдат още повече. Основният проблем. Те са построени, за да обслужат нуждите на едно предприятие, което вече може, а и може и да не съществува. Въпреки всичко, Димитровград и другите продължават да живеят и до днес. За пример, Нова Ехута беше вписана в класациите на топ 20 градове за живеене в Европа. Именно поради тяхното добро градоустройство и дизайн, вдъхновяващ всички бъдещи проекти на социалистическото градоустройство за напред. И така, въпреки че тези градове не успяха да спазят своите първоначални обещания, те все още са пример за това
как да построим един по-добър град. Трябва да използваме техният опит и да се научим от техните грешки и да развием тази идея. Идеята за по-добър град.